За устата. И малка, ама. Тикенци. Да снимаме и другите, гледай, около народ. И горе отстрани. Така е лодка до лодка, како се нагъчка. Я знам, моето, знам. Не, моето е бяла една. Не. Така, фани още над рибата снимам. Да ги пусна по телевизора до вечера. Да дам клипа на BTV-то. Да дам клипа на BTV.